Здравейте, ден 7-3. Днеска бяха крака, само едно упражнение, лека преса. Пирамида и след това обратно надолу. 10 серии с различни килограми по така. Първо 50 повторение, след това 40, 30, 20, 10, 10, 20, 30, 40, 50. Доста беше изморително, така през цялото време сърдечният ми ритъм беше доста висок, доста се потих и въпреки че беше само едно упражнение, тренировката мисля, че си беше така доста тежичка. Въпреки че не съм правил с много, кой знае с колко килограми. Да, едното упражнение така. Това беше относно тренировката, относно яденето. Днеска малко кофти, защото ядох 2 филии хляб, бял хляб. Това казвам, че е малко кофти. Като цяло, днеска се чувствам някакъв подут. Не знам защо. Изглежда ми, че съм подут, така ми се струва. Не знам как се подух за 5 часа сън, не ми стана ясно, но така, може би от тези салати на Фантастико, които са мега мазни. И днеска, разбира се, ще ги пропусна. Да. И това е от днешния ден. Утре ще видим как ще се чувствам, дали ще